срещата. Да, разбира се. Готово. Вероника, най-яркото място, което си представям и си спомням, всъщност е, на гробищата, разбира се. Но това е след защитата на дисертацията ми, се случи нещо много интересно. И искам да благодаря на доцент Генов, светла му памет, който всъщност ми даде много важни насоки за това да формулирам адекватно темата на дисертацията ми, която 4 години в Москва никой не можа да формулира така, както този човек успя да го направи. Темата ми беше изключително дълга. Беше еволюция на национално-държавния суверенитет в условия на цифровизация на политическите процеси. И този човек ми каза: Вероника, това е изключително дълга тема. Няма нужда. Съкрати я. Еволюция на суверенитета в условия го измислихме на 4-та индустриална революция, което всъщност обезмисли цялата тази дължина на цялата тема. И най-интересното е, че след защитата ми, защото той светла му памет почина, не можа да присъства на моята защита, но след като защитих, беше неговата, правеше 1 година от смъртта му и всъщност аз успях, понеже след като защитих, нямаше как да му благодаря, но след това аз успях да му благодаря, след като защитих точно на следващия ден, това беше 16 февруари тази година. И на 17 февруари, на 1 година от смъртта му, аз успях да му благодаря за това, че той всъщност внесе не само това съкращение на темата, ами и благодарение на него установих, че изследвам суверенитета като цялостна холистична същност, която има диалектичен характер и чиято форма има тя е спираловидна форма, която малко и на ДНК прилича, и с такива асоциации започнах да си правя, и тук диалектиката именно я приложих в нейната чиста форма. И това, че суверенитета еволюира от държавен суверенитет, след това в народен суверенитет, но има части от държавния суверенитет, след което национален суверенитет, в които има части от държавния народния суверенитет, и накрая цифров суверенитет, който е последната еволюирала форма, и тя съдържа абсолютно всичките предходни, като дигитализацията тя води до сливането на всички тези сфери. И това е моят най-ярък спомен, че хем приключих един ужасно дълъг цикъл и в момента даже съм в процес на чистене на вещите си, на книгите си, на литературата си, докато се намеря, защото установих, че това са 8 години, в които аз се опитвах да защитя, да получа докторска степен. При мен се случиха много трудно нещата. В УНСС не стана, в Русия в Академията на президента не стана, накрая стана в Пловдивския университет. И всъщност сега в момента чистя себе си, чистя идеите си, докато мога да достигна отново до себе си. И всъщност се разделям с една част от един етап. Връщам се към това, което съм била тогава, за да мога сега да продължа някак напред, и съм в този процес. Това е моята съпоставка.